Какво се е случило през 1992? Преди 29 години председателя на Народното събрание Стефан Савов държи реч на френски. А от трибуната на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа председателя Мигел Мартинес му отговаря на испански, за да подчертае качествата на нашия политик, дисидент и преводач. За качествата на народните представители в наши дни се допитахме до емблематични лица в пиара и писателските среди. Първо трябва да са млади. Обаче, прави оговорката какво за мен е млад човек. Не е да е на 20 години, не е да е на 30 години. А според мен един човек, дали е млад или стар, се определя от това колко бързо взима решение. Второ, депутатът трябва да е начетен. Трябва да има обща култура, трябва да знае много неща. И трето, депутатът трябва да е готов всяка секунда да си подаде оставката, ако не изпълни свои обещания. Чувство за мярка, чувство за отговорност, известно чувство за хумор също не вреди. Могат ли новите депутати да се проявят въпреки смесената избирателна система? Всеки един депутат трябва да е лидер. Трябва да има мнение, да има вид на изглед, да има послания, които той да може да отправи така, че хората след него да му вярват, да го следват. За предпочитане хора, които са истински, които не се представят като някакви други. Колкото човек е по-истински, колкото така не се преструва, по-малък е риск. Риска да се превърне в обект на подигравки. Да вземем да пинем до вечера по нещо, да отпуснем малко нервите, че така се бях стегнала на тая среща направо. Нали щеш да говориш истината? Защо излага? Сега трябва да се прави на финансист. Човек, гледай малко по-наедро. Пак съм в играта с листите. Другото ще го измислим. Можем само да се надяваме, че новите 240 депутати няма да бъдат герои от комедии, а съвестно ще прилагат качествата си в 45-тото Народно събрание.